Което вчера забелязахте оценката на Унгария, по-ниска от тази на българките. Както вече ви казахме с Боряна, това определя и трудността и артистичността в съчетанието, т.е. нашият отбор е с доста повече сложност. ти искаш да кажеш, че независимо от голямата грешка... Независимо от голямата грешка, е заложените трудности в нашата композиция са доста повече. Съчетанието на унгарките, което те изпълниха сравнително чисто, беше доста по-леко. Сега ансамбълът на Испания, четвърти след квалификациите, може би наистина трябва да следим внимателно сега испанките какво ще направят. Оценките от квалификациите са един добър ориентир и може би единствения, преди това, че не сме виждали до сега тези ансамбли. Тук имаше малка грешка при улавянето. При всички размени е важно да се уловят и петте уреда, иначе размяната пада, не се зачита от съдиите за трудност. Втора грешка за отбора на Испания. Не рискуват много испанките, почти всички улавяния са им с две ръце. Добре, точно и прецизно изпълнение с две-три грешки, които се надявам да бъдат отбелязани. Да, 20-475 за испанките. Сами виждате, че ако я нямаше тази огромна грешка на нашите момичета за изпълнение, може би